Здравейте и добре дошли обратно на YouTube канала една година по-късно. За този сезон съм решил да карам нов вид мотор, затова си купих тази Husqvarna FE450 модел 2023 година, който е ендуро мотор, перфектен за гората и за всякакви пресечени местности. Затова ще му е бен майката, като го направим за асфалта на Супермото. Ако не знаете какво е Супермото, ще ви разкажа в друго видео откъде идва цялата идея и дисциплина, за да не развлачваме сегашното видео ненужно. За да стане един ендуро или кросов мотор на Супермото, са необходими общо взето две основни неща. Едното е 17-инчови гуми и капли, които да стават за асфалта. Еге е тук, после ще ги монтираме. В моят случай съм избрал джантите да са SM Pro в изцяло черно с черни главини. Предната е широка 3,50 инча, а задната е 5 инча. Гумите са Continental Conti Attack SM Evo в размер 120/70 предна и 160/60 задна. Другото нещо, което ще не трябва, е по-голям и дебел спирачен диск отпред и съответно по-голям и мощен спирачен апарат, с който да спираме по-добре и ефективно. Спирачката от Motomaster е с 320 мм плаващ диск и 4-бутален апарат и радиална хидравлична помпа. Преди да започнем с монтажа, искам да благодаря на Стефан и на колегите му от bobbymx.com, от които си закупих въпросната Motomaster спирачка, защото Motomaster се изложиха тотално, след като си поръчах пълния кит, предна спирачка, помпа, маркучи, дискове, накладки и така нататък. Чаках ги 2 седмици, само за да ми изпратят всичко без най-важното, което е спирачната помпа. След още един месец разправи по имейли, успяхме да разберем, че те въпросната помпа не я произвеждат вече. И аз оставам увиснал във водата. За щастие, Motomaster произвеждат още една друга, по-висок клас и по-престижна и хубава помпа, за съжаление доста по-скъпа, която успяхме да поръчаме много бързо и скоростно, след като се оказа, че има само една останала в склада им. След още 2-3 седмици чакане, разправи и хиляди имейли между Стефан и въпросните хора от Motomaster, спирачката беше тук и тук искам да благодаря отново на професионализма на Стефан и на екипа му, които не стига, че минаха цялото това гайле и разправи с Motomaster, ами не ми взеха повече пари за част, която е много по-скъпа и много по-премиум. Затова, ако имате нужда от части или екипировка за вашия офроуд или шосеен мотор, може да разчитате на Боби и на Стефан и на екипа им, че ще проявят необходимия професионализъм и разбиране и ще ви помогнат. А сега е време да монтираме частите. Първа стъпка е да си качим мотора на стойка. За целта съм си взел тази сгъваема Acerbi стойка, също от Bobby MX. Тък му са ги заредили, така че ако ви трябва стойка, може да ги проверите и да си купите една. За да свалим предната капа, трябва да разхлабим този болт, тази гайка, т.е. на оста. После да разхлабим тези две болчета и двете болчета от другата страна и да избутаме оста. Да видим дали ще се справим за първи път. Разхлабваме го. Разхлабваме тия тук. Така, всичко е разхлабено. Тук дрънка. Ето бе, бац е готово. Добре. Значи, иска си някой опитен да дойде да си... Абе, аз съм много добър по тези неща, ама не ти се меся, защото да... Не бе, ми се, бе. Аз просто мислех, че по-малко трябва да се разхлаби. Значи, хубаво трябва да се разхлаби и да се издърпа. Сега като дърпаме вече, значи всичко е, защото искам да не си преба новия мотор. И затова много леко и нежно, както и да е. Хващаме, тук вече сме извадили оста, държим предната гума. Оп! И... Та-да! И някаква пистарка мина отвън. За да мога да си сложа новия диск на дромата Супермото капа, ще ми трябва да взема тия 6 болта от стария диск, защото забравих да си купа болтове.
Така, всички болтове свалени и диска е готов. Сега на въпросния диск ще му взема и магнитчето за километража, което се държи просто с една зегерка. Какво? Дялото е много грозно, трябваше нещо друго. Какво друго, брат? Не, нещо да е. За България е добре, ама го видят някой. Ми няма го гледа. Така. И магнитчето. Как се лепи? Така, магнитчето е спасено, този диск също няма не трябва. След като вече съм си подготвил диска и новата капа за монтаж, първо ще монтирам магнитчето на новия диск. Магнита няма къде да ходи вече. Така. Нагласям си диска да е с правилната ротация. Тук има стрелка, която посочва, че трябва да се върти така и може да се ориентираме по дизайна му. На капата общо взето няма как да го объркаш, защото това е само отляво и ротацията също е само отляво. Тук на гумата някъде трябва да има индикатор. Да, ето тук пише, че е на тази посока. Всичко е точно. Нагласяме го да е на дупките му. Болтовете по принцип могат да влезат само по един начин. Преди това обаче трябва да се наглася динамометричния ключ на 14 Нм, мисля, че беше. На всяко едно болче ще трябва да му сложа малко Loctite по спецификация, за да не бяга, да не се разхлави и да излети. Първо мисля да ги навия малко на ръка, като им сложа Loctite и тогава ще ги достегна с динамометричния. Последният болт е на вид на ръка. Всичките имат Loctite. Това го оставяме, защото няма не трябва. Сега е време да ги пристегнем с динамометричния ключ в финалното им стягане, като ще ги стягам на звезда, което значи първи, втори, трети, четвърти, пети, шести. По този начин диск ще прилепне най-равно и няма да е разбалансиран. Чакаме динамометричния ключ да изпука, което е признака, че сме стигнали желаните нютон-метри въртящ момент. Изпука ключа, стига толкова. Изпука ли ключа, не продължайте да натягате, защото ще скъсате болта. Или ще пребете резбата, понеже тия болтове са стоманени, а главината е от фрезован алуминий. Едното ще се прецака, което ще е главината, което е по-скъпото. И после трябва да се прави резба, което е разправя. Почне ли да затяга, почва много по-нежно и плавно. Оп, стига толкова, първи, втори, трети. Не ми е мръднал ключо за всеки случай. Не, че 1 нютон-метър ще е фатален, ама нека сме прецизни максимално много. И без това сме аматьори. И готови сме с монтажа на предния диск. Следващата стъпка е да инсталираме апарата отпред, спирачния, с новата хидравлична помпа отгоре за спирачката и сме готови с предницата общо взето. Следващото нещо, което трябва да направя е да сваля спирачния апарат, за да мога да го заместя с по-големия и по-мощния от Motomaster. За целта трябва да развия тия два болта тука и тука. И има една свинска опашка, която държи датчика за скоростомера, която трябва да срежа, за да мога да го освобода. И съответно после трябва да разкача датчика, защото ще ми трябва за новия апарат.
Като стигнем до там ще ви го покажа и също така, за да освободя маркучите, които минават от тук нагоре, трябва да развия тази капачка с тия две болчета. Свинската опашка я махаме. Датчика е свободен. После ще го свалим. За момента само ще го разкача. За целта ще използвам една отверка, защото тук влизат двете букси и трябва да я натисна по някакъв начин, за да мога да я освобода. И с моите дебели пръсти без отверка ще ми е доста трудно. И буксата е разкачена. Следващата стъпка. Развиваме гайките. Първо ще развия долната. Сега ще придържам апарата, като изваждам втория болт, защото като се опусне, ще опъне маркучите, което не е хубаво, защото може да се скъсат или повредят. Готово. Това са въпросните две болчета, които трябва да махнем, които не се видяха в кадъра по-рано. С долната част по махането на старата спирачка сме готови. Сега ще трябва отгоре да я разкачим. Последното нещо, което трябва да направя, понеже не искам да разкачвам апарата от спирачната помпа, е да развия. Тук горе има един болт, който държи цялата помпа, но за да го направя това, първо трябва кабелите, жилата за газта да ги разхлабя, за да може да стигна до него. Мога да го подместя и сега вече имам достъп до въпросния болт отгоре. И тази част от задачката е готова. Има свински опашки, които държат кабелите, които просто ще ги срежа. Готово. Готово. Трябва да извада от фара пътя на датчика и на маркуча. Готово. Ще трябва да сваля маската отпред, за да разкача датчика, който е за спирачката, който е тук. Да се вижда на камерата. Въпросният датчик, така да видим още нещо, дали има, което да е обвързано, скоростомера. И сега вече би трябвало всичко да е готово, разхлабено. Подаваме го това. Готово. След като извадихме буксите, цялата спирачна система е разкачена. Взимаме си новата Motomaster спирачна помпа, която чакахме толкова дълго време, която в друго видео ще ви покажа защо тази е толкова хубава и толкова премиум. За момента просто искам да мина с инсталацията. Начинът, по който се инсталира е, има скоба задна, която се събира така с целия апарат около кормилото. Държи се с два болта и това е цялото нещо. Няма да я затягам напълно, просто ще я сложа, за да мога да наглася системата от до и после вече ще се ангажирам с стягане, настройване и така нататък, защото в друго видео ще ви покажа как да си направите ергономиката на мотора, така че ви е удобен на вас и за целта ще ми трябва тази спирачка да е хлабава. И пихтаха, ма странно. Нищо е. На здраве на асистентката Пешо. Това ще го урежеш. Не знам дали ще го урежа. Ще го урежеш. 5 лея имаш? Няма. Така, помпата е готова. Сега ще трябва да я сложа банджо болта отдолу и да я свържа долу с апарата. Преди да монтирам цялата спирачна система и да сложа предната капо да съм готов като цяло с предницата, трябва да проверя къде точно трябва да изрежа от вътрешната страна гардовете на коловете, защото предната гума е доста по-широка от Offroad Enduro гумата и ще търка тук. Единственото нещо, което трябва да направя, общо взето да дигна гумата и да премеря горе-долу къде ще ми мине оста. Горе-долу тук трябва да ги изрежа. Асистентке Пешо, маркер имаш ли под ръка? И с това боливко ще отбележа. Ще пишат, вземи нещо, пробвай.
За да сваля протекторите, трябва да развия по 3 болта на протектор, 2 отпред и 1 отстрани. Сега ми остава само да ги изрежа тук, където съм си ги маркирал. Общо взето едно квадратче или правоъгълниче, за да не се търка гумата там и все пак през останалата площ да си имам протектор. Готови са протекторите, благодарение на асистентката Пешо ги изрязахме, за да може гумата да мине от тук. Сега остава само да ги монтирам обратно. Ау! Кой ще ми път се удара в този калник? И протекторите са готови. Следващата стъпка е да монтираме спирачния апарат, тъй като диска ни ще е с по-голям диаметър, апарата ще трябва да седи по-назад, т.е. по-изнесен насам. Затова имаме преходник от Motomaster, на който ще легне и въпросния апарат и ще стане така. Първата стъпка ще бъде да си вземем датчика за скорост, който да навием в тази дупка, преди да сме сложили останалата част от кабела, който е за спирачката и за всичко останало, защото иначе не може да го навием. На него няма му слагам Loctite, ще разберем ако се разхлави. Стига толкова. И сега вече може да преминем към монтажа на въпросния преходник, който трябва да стане по този начин спрямо оказванията от Motomaster. Ще използваме 4 болта, които са ни предоставени от Motomaster. На тях ще сложа Loctite. Ще ги навия както винаги на ръка и после ще ги стегна по спецификация. Така, и сега остава да закачим спирачния апарат, чиято ориентация по всичко изглежда да е в тази посока с дупката за маркуча от тази страна по-отгоре. Следващата стъпка е да ги стегна по нютон-метри. Това е апарата. Сега ще трябва да прекарам маркуча за спирачката и съответно кабела за датчика на скоростомера, като тях ще ги прекарам както оригинално си застават. От тук ще минат отзад, ще минат през това олшенце тук и нагоре през фара, както си бях. Грешката, която направих, е да монтирам спирачния апарат преди да съм качил джантата с диска и проблема е, че диска и капата имат прекалено малко дистанция, за да може да мине апарата, докато качвам самата джанта. Затова съм го свалил. Ще кача джантата и тогава ще качвам всичко останало по спирачната система отново. Преди да си монтирам оста, първо ще намажа с малко грес. Като на капата съм сложил новите семеринги и втулки. Може да се преизползват и старите в моя случай, но реших да си сложа новите, за да си ги държа старите на другите капли. Процесът е прекалено лесен, за да го показвам. Сега да видим дали ще ми се получи монтажа. Готово. Оста премина през двата кола. Сега ще я навърта само на ръка, ще я пристегна. Няма да я достягам, защото си има процедура по това нещо, докато монтирам спирачката просто. Стягам болтовете от двете страни на коловете, но само на ръка. За момента всичко изглежда като хората. Там, където изрязахме гардовете, гумата не опира, което е добре. Следващата стъпка е да монтираме обратно спирачния апарат. Оп. Добре, това изглежда като да застана където му е мястото. Да видим спиците дали се удрят в апарата.
изглежда като да не се удрят, значи мога да сложа болтовете обратно. Проверяваме всичко да е като хората. Накладките и диск са всяка от правилната страна. Единственото, което остава е да стегна този банджо болт също на 22 Нм. Асистентката правилно подсказва първо да ги наглася откъде ще минават и тогава да ги стегна, за да си нямам после допълнително разправи да ги оправям надолу. Проблема е, че по принцип маркучите трябва да минат отвътре, но това просто не виждам как ще се случи така. След малко зад кадърни драми, разбирате, адски много псуване и викане и крещение, защото съм лабилен, успях да оправя с помощта на Пешо отново да измислим как точно трябва да минат датчика за скоростта кабела му и спирачния маркуч. Правилният начин е тук с леката кривка, която е на спирачния маркуч, която бях объркал и бях сложил отгоре, се захваща за апарата, датчика минава покрай него, тук съм го хванал с две свински опашки, за да не бяга, минава от вътрешната страна на коловете винаги и от другата страна си излиза, където си му е мястото, отпред си минава през на предния протектор на коловете, дупката за двете неща и отива нагоре. След малко ще се качим и нагоре по кадрите, за да видите, иначе предницата общо взето готова. Апарата е сложен където трябва, диска е между накладките, всичко пасва, нищо не опира никъде, колелото се върти като хората, не опира нищо никъде, единствено накладките в момента, защото не сме обезвъздушили спирачната система. Сега ще се качим горе, за да закачим банджо болта, датчиците от горната част на мотора и с предницата приключваме като монтажи. Накрая ще остане да нагласим отпред тук болтовете, за да е здрава и стегната предницата и да обезвъздушим спирачката. В горната част на мотора сега е ред на спирачния маркуч да бъде свързан с спирачната помпа и на датчика за скоростомера да бъде включен където трябва. После ще ми се наложи на въпросния банджо болт да му направя буксата, за да ми работи стопа отзад, като натискам спирачката. На банджо болта трябва отгоре и отдолу да има по една медена шайбичка, за да оплътняват като хората. И отдолу има една единствена дупка, на която може да го навием. That's what she said. Банджо болта го оправихме. Добре, че е Пешо отново да даде акъл, защото ако бях аз, ще съм го пратил на майната му. Сега трябва датчика за скоростомера да го свържем, което е една букса само. Готово, скоростомера е свързан. Сега трябва да оправим буксата на въпросния датчик за спирачката е тук. Най-накрая оправих въпросната букса, да мога да се включи на правилното място е тук. Ще я включа и събирам панаира. Тук изглежда добре. Слагаме маската обратно. Спирачната система е готова. Диска е където трябва. Всичко е нагласено тук по адапторите, маркучите, всичко. Обезвъздушил съм системата по абсолютно най-стандартния по учебник начин, за който може да се сетите. Не искам да ви го показвам това, защото не искам да се чувствам отговорен. Ако не си обезвъздушите системата по правилник и се прибиете някъде, просто прочетете или отидете при майстор, или викнете майстор, някой, който разбира. Единственото, което остава след обезвъздушаването е да пристегна вече предната капва и коловете, и за да може коловете да са центрирани като хората. Има процедура, която трябва да се изпълни, която в случая е вкарваме оста, която аз вече съм вкарал, стягаме тези два болта от страната, от която не е спирачката, по нютон метри, както са по спецификация. После по нютон метри стягаме тази страна с тази гайка за оста. После стягаме тези два болта от страната на спирачката
разхлабваме тези два, въртим колелото и използваме спирачката, за да центрира каплата и оста по-скоро, където е реда. Стягаме ги по нютон метри, вече съм си подготвил ключа. Готово. Готово. Сега взимам си другия ключ и пак по нютон метри стягам голямата гайка от тази страна на оста. Готово. Сега съм готов да стегна тези два болта от страната на спирачката. Пак по нютон метри. Готово. Готово. Сега ще ги разхлабя от другата страна. Това трябва да е достатъчно хлабаво. Сега, благодарение на асистентката Пешо отново, ще врътна колелото и той ще ковне в предната спирачка, която вече се очаква да работи като хората. Давай. Оп. Айде пак. Така. Всичко изглежда да е точно. Ще стегнем вече последно болтовете от другата страна. Готово. Готово. И сега би трябвало всичко да е право и да се върти свободно. Мен ми изглежда да е наред. Преди да си сложа задната капа на мотора, трябва да я сложа новия пиньон, защото ще си променям размера на пиньона, за да са ми по-високи скоростите. Минавам от 52 на 45, като смяната е същата като на диска. Има 6 болта, отзад са с гайка този път и ще трябва да придържам гайката отзад с един гайчен ключ, докато отгоре я завивам. Отново ще ги сложа първо на ръка и после ще ги сложа, т.е. с локтайт, и после ще ги дозатегна. Пиньона има ориентация как трябва да застане, по тия хлътналите дупки може да се ориентираме и също така капата, главината, т.е. има тия ръбчета, които помагат за позиционирането му. Този път съм си поръчал нови болтове и не съм забрал. Болтовете са готови на ръка. Сега е време да ги пристегна вече с правилните нютон метри, като за целта ще използвам един гайчен ключ, който ме държи гайката отдолу и отгоре ще завивам отново на звезда. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, за да може да прилегне хубаво. И сме готови, всички болтове трябва да са хубаво стегнати. След като вече сме готови с всичко по предницата, трябва да свалим задната гума, за да може да се сложим супермото каплата с новия пиньон, който съм инсталирал вече, и ще ми се наложи да си прехвърля спирачния диск от ендуро каплата, защото нямам друг, който да е за супермотото, ама за момента и това ще е достатъчно. Единственото, което трябва да направя в случая, е да разхлабя тази гайка и да избутам оста от другата страна, и в момента, в който почна да избутвам, ще придържам каплата, за да не изпада всичко на земята, и спирачния апарат. След това ще трябва да сваля тук малките блокчета, които са за реглажа на къде да е напред или назад гумата, за да опъва веригата. Сега като избутам оста, ще се опитам да не изсипа всичко на земята. Така. От тук излиза директно с блокчето за реглажа. Лекичко я дърпам. Готово. Готово. Челъма явно е с бутане напред и надолу и въртене. Поне за мен работи. Каплата е на земята. Както и при предната спирачка, развивам 6 болта на диска, свалям го, качвам на другата гума и съм готов.
И диска е в ръцете ми. Отново взимаме си супер мотокапата, взимаме си стария диск, нагласяме го да е на дупките където трябва. Стягаме ги по нютон-метри, пак в схемата на звездичка, първи, втори, трети, четвърти, пети, шести. И с това сме готови с монтажа на диска. Следващата стъпка, която трябва да направя, е да си разните веригата, като зад кадър вече пробвах как работи и сега просто ще ви покажа на вас как се разнитва. Както виждате, вече съм разнител, но няма проблем. Така или иначе ще трябва да я скъсявам, та поне едно такова звено мога да си позволя да го махна. За целта имам този инструмент, който е това му е дръжката, и с помощта на тази двойно винтова система, като вътре има, нали, още едно винче, което е пинче реално, с което избутвам самите нитове и по този начин ще мога да махна необходимите звена и без това трябва да ги махна тия външните, за да ми останат вътрешни. Нагласям задната дупка на уреда, за да може пинчето да излезе през нея. Тягам го с главния болт. Проверяваме, че всичко е където трябва, да. Ще помогна малко с гаечния ключ да го стегна хубаво. Това трябва да е достатъчно. Взимам си удължението, за да ми е по-лесно на върта. Първо на ръка ще го пристегна и сега би трябвало да мога да изкарам пинчето с определена доза съпротивление. Скоро очаквам да намалее съпротивлението, което значи, че пинчето е излязло. Ето го. Вече стана доста по-лесно за въртене, което значи, че работата ми е готова. Връщам го това назад. Разхлабвам с гаечния ключ основния болт. И готово. Ей ги двете звена, където изпадаха. Веригата ми вече е с вътрешното звено, готово за закачане от едната страна и от другата страна, но преди това ще трябва да сложа колелото и да премеря колко дълга верига ще ми трябва, защото имам разлика в пиньоните. Преди да сложа колелото и да монтирам и да оправя дължината на веригата, трябва да махна този плъзгач, защото със сигурност ще ми опира в гумата. Той се държи на два болта, които един е тук отзад, другия е тук отдолу. Готово. И тази част е навън. Сега трябва да сложа новата, която е за от Husqvarna FS Supermoto, която се захваща само с същото оригинално болче тук отгоре. Следващата стъпка е да върна гайката отзад и с това сме готови. И дойде най-пипкавата и трудна част, може би, от цялото нещо, а инсталирането на задната капа и гола. Проблема е, че няма място за нищо от никъде да мине и трябва да приложиш малко пинисчийска техника, която се надявам вече да съм освободил след сухите тренировки зад кадър, освоил. Идеята ми е да пусна колелото отдясно по диагонал напред, леко наклонено и по този начин да влезе диска директно на апарата, където му е мястото и за бака да се застане на позицията от ляво, ама да видим дали ще се справим с задачата. Оп, майката му е бахчето много беше. Така. Напасвам диска с накладките в момента, ако ми се получи номера. Ще вкарам моста, за да си помагам, да не я прецакам. Вече съм агресирал. Така. Тук добре. Това ще ми помага просто да ми придържа. Трябва да плъзна апарата назад някакси. Не знам защо не се мести. Напред не върви, напред и назад.
Ама и че... Не ще да е човек. Чакай. Аз спри камерата. И успях да кача задната гума с немалка помощ от моята прекрасна асистентка Пешо, защото апарата, който е тук отзад, изобщо не искаше да се мести напред и назад, което беше много невъзможно за един човек. Не знам другите как го правят. Аз ако не бях тук с Пешо, този мотор нямаше да съм го сглобил никога. И ще ми отнеме 50 години. Така, всичко е закачено, всичко се върти почти, нали? Веригата все още не сме оправили, ще оправим дължината. Общо взето е тук, ще преценим колко звена трябва да махнем, ще я занитим и с това ще приключи супермото конверсията. Ще видим дали това няма го направим зад кадър. След като извън кадър успяхме да направим дължината на веригата и опъването й да е под правилното напрежение и да я скъсим и да регулираме правилната позиция на задното колело да не е накрива. Проверихме, че всичко работи и с това изчерпваме днешния епизод. В следващия епизод ще си настройвам контролите и ще си настроя и окачването, може би в същия епизод, зависи колко бързо стане. И след това вече сме готови да отидем на първото пробно каране и да видим как се държи мотора. Надявам се видеото да е било полезно. Не успях да покажа абсолютно всичко, но въпреки това съм вкарал максимално много детайли, плюс съм ви показал като някой, който не разбира нищо и не може да си ремонтира мотора, как стоят нещата и колко е просто и лесно или колко е сложно. Ако ви е харесало, оставете коментар, кажете ми какво още може да ви разкажа за супермотото, да ви обясня какво може да ме последвате в Instagram, да се абонирате за канала и всички тия работи и ще се видим в следващото видео. Чао!